Serenity комбо. Това е комплектът Serenity. Serenity значи спокойствие. И до сега дълго време нямахме опцията да закупим капсулите Serenity. Сега имаме опцията да ги купим заедно, тогава ни излизат и по-изгодно на цената. Експертите препоръчват на възрастните да спят поне 7-8 часа всяка нощ. Проучванията показват, че над 33% от хората не получават препоръчителното количество сън на нощ и приблизително един на всеки 5 възрастни изпитва безсъние от време на време или затруднено заспиване. Помислете си дали познавате хора, които не спят добре или им е трудно да заспиват. Липсата на сън се свързва с рискове за здравето, които засягат почти всяка система в тялото. Липсата на сън засяга способността за отслабване и достигането му и поддържане на здравословното тегло. Влияе върху начина, по който се чувстваме, научаваме се да се държим, влияе негативно върху нашето сърдечно-съдово здраве и цялостно благосъстояние и може да намали времето за реакция и способността ни за шофиране. Получаването на достатъчно сън е от съществено значение за физическото и психическото възстановяване от стреса и изискванията на ежедневието. Качественият сън е от съществено значение за подпомагане на възстановителните процеси и естественото възстановяване на тяло. Просто който не спи, няма да е концентриран, няма да е спокоен, не може въобще да води пълноценен начин на живот. Капсулите Serenity съчетават уникална формула от чисто етерично масло от лавандула и растителни екстракт. Аминокиселина от теанин, заедно с лимон, маракуя и лайка за спокоен и подмладяващ сън и помагат да се събудите освежени сутринта. Въпросът е не само нали, да съм спал много часове, ами наистина да съм се наспал. Проучванията показват, че подготовката за спокоен сън влияе върху спокойния и ефективен нощен сън. Изявените предимства на капсулите са: помага при безсъние, насърчава релаксация, помага за качествен сън без чувство на сънливост на следващия ден, помага да създава на атмосфера за сън, насърчава спокойния сън, успокоява нервната система и помага за намаляване на стреса. Тук искам само да подчертая, че това не е капче за хапче за сън. Т.е. не е заспивате и непробудно никой при никакви положения не може да ви събуди. Това просто успокоява всички системи и по този начин подпомага тялото да влезе спокойно в един спокоен и качествен сън. Окей? Начини на използване, приемайте 1-2 капсули 30 минути преди лягане. Повече информация за алфа-теанин аминокиселината. Това е аминокиселина, която тялото не знае как да произвежда. Това е непротеинова аминокиселина, която се намира и в зеления чай. Може да премине кръвно-мозъчната бариера, която е наречена BBB, и да повлияе на серотонина и допамина и по този начин да повлияе на стреса и на съня. Структурата му е подобна на нервно-трансмитера глутамат и габа. И двете се свързват с спокойствие и мир. Проучванията показват, че спокойната атмосфера преди лягане подпомага спокойния и най-вече качествен сън. Okay? Аз познавам много хора, които взимат капсулите Serenity. Искам само да кажа, че ако дълго време човек е имал проблеми с съня, може да трябва да вземе малко време, докато тялото успее да разбере новата ситуация. Тоест, дайте малко повече време на реакция на тялото, за да може наистина да се успокои го вземе като нов навик. Да се създаде някакси вътрешния навик за спокойствие и сън. Бленда Serenity е Serenity, който не става за вътрешно ползване, т.е. той не е за пиене, той е за ароматно ползване и за топично ползване, мазане върху кожата. Етеричните масла, които има в продукта са кедрово дърво, cedarwood, ветивер, който е познат с това, че дава чувство за сигурност. Нещо, което е много важно, за да се успокоим, трябва да се чувстваме сигурни. Не, че се платиме, не, че сме на един крак, не, че нещо ни се някъде ни вее вятъра. Иланг-иланг, лавандула, майорана, сандалово индийско дърво, римска лайка, дървото гул и ванилия абсолют.
Емоционалните характеристики, аз лично според мен сирените и абсолютен парфюм, супер много го харесвам, много обичам да го усещам. Помага да се отървете от страховете и чувството на болка. Насърчава усещане за релаксация и спокойствие, облегчава чувството на загуба, скръб и травма, успокоява страховете и прекомерната нервност, напрежението и променящите се настроения. Начини на използване. За ароматно, за спокоен сън, успокояване на страхове и тревоги, просто добавете 3-4 капки в дифузера и дифузирате. За успокояване на неспокойни бебета и деца, дифузирайте или нанесете върху стъпалата. Естествено, трябва да използвате таблицата за разреждане, ако се нанасите върху стъпалата. Топично. Масажно масло за добър сън. Може да в 2 супени лъжици фракционирано кокосово масло, на дотера и кокосовото масло. В тези 2 ступени жлъзичи слагате 5 капки от бленда Serenity. Нанасяте върху тялото след горещ душ преди да си легнете. И също така може да нанесете 1-2, може и 3 капки върху стъпалата на краката и върху китките. Okay? Може просто да сложите, когато искам само да ви покажа. Ако ще нанасяте върху китките, не дейте да капете. Това, което се прави е, се слага ето тук бутилката върху китката, обръща се и тогава се обръща обратно. Никога просто не обръщайте и почвате да капете. Друга опция е да си сложите пръста, да обърнете, пак да обърнете и тогава да се нанесете на китката. Тук имате пулс. Не дейте да капете прекалено много, просто да обърнете, плюс това жал за етеричното масло. Окей? Значи, нанасяме 2 до 3 капки върху стъпалата и върху китките, след това нанасяме върху двете китки и няколко пъти взимаме дълбоко въздух и така си лягаме. Докато спим, то ще продължи да въздейства ароматното. Както казахме преди това, ако искате малко по-силен ефект, може да се намажете с тези 2 ступени лъжици кокосово масло и 5 капки от бленда, просто да нанесете върху цялото тяло, върху ръцете, върху краката, на хълбуците, на корема, на гърба, целите на гръбначния стълб, целите да се намажете с тези 2 ступени лъжици и просто да си легнете. Така, начини на използване говорихме. Това, което искам да ви покажа е, че първо сиренето става за бременни и е хубаво за успокояване и за външно ползване и за ароматно ползване. Другото, което е, става за кучета. Спокоен кучешки сън. Слагате в дифузера 1 капка сиренето, 1 капка баланс, 1 капка кедрово дърво и 1 капка масло от копайба. Добре, масло от копайба и ще видите как кучетата ще спят прекрасно.